тогава всички се случва. Хитрый. Върнете се, патенцо, от дома. Нищо е, оп, изкара. Добре, браво, Адриел. Още веднъж ще го направим. Браво, тръгвай да бегаш! Факстай, давай! Бързо, дай му то! Добре, стоп, браво. Браво, пускай, тръгвай да бягаш, бързо! Факстай, стоп! Добре, браво, оп, стидай. Още веднъж. Браво, оп, Адриел изгорял. Лошо хвърляне. Гледай. Браво, пускай, тръгвай да бягаш, дай му топката на стоп. Айде, тръгвай да бягаш, пускай, пичо. Бягай. Бързо. Браво, стоп. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, 8, 9, 10. Номер 4.
На